Здравейте! Днес от Варна Гарденс ще ви представим разчистване на парцел 600 квадрата с цел продажба, използвайки основно най-новата ни придобивка, именно професионална косачка за почистване на висока трева – Mulcher Shredder. Моля, заповядайте да видите парцела преди да започнем работа. Сега нека видим имота след почистването. Ние от Варна Гарденс се занимаваме с професионална поддръжка на градини, като косене на трева, подрязване на храсти и всичко останало свързано с градината. Също така се занимаваме с почистване на парцели, както видяхте в днескашния клип. Ако и ви имате парцел за почистване или градина за поддръжка, свържете с нас. Варна Гарденс!